Или хаги-лаги, всъщност. Как се казваше? Чакай малко, бе. Какво е това дете, бе? Само искам да кажа, понеже на днешното видео ще бъда оператор и си предостъпвам племенничката на Сандев за 24 часа. Криси, нали няма Лелю да го щадиш? Ама разбира се! Как не се бях сетил до сега? Добрият стар трик с децата във филмите, сериалите, че даже вече и в YouTube. Защото децата се чувстват много по-емоционално обвързане с хора на тяхната възраст. Демек, други деца. И затова всеки филм, сериал, YouTube канал или каквото и да е, в което има дете за главен герой, има много по-голям шанс за успех. Затова ми трябва от някъде да се намеря дете. Ама аз пък нямам роднина малко дете. Знаете ли да предлагат някъде деца под наем? Така както може би вече сте разбрали, тематиката на днешното видео ще се върти около племенничката на Сандев и Стела Криси. Това видео не е насочено директно към детето, да не останете с някакви грешни впечатления. Отдавна не съм хейтъра на деца, който бях до 2017. Не знам защо, но ми се струва доста трудно подвижен. Може би е заради теглото. До сега не бях обърнал голямо внимание на това, но наскоро някак се ми се наби пред очите, че каналът на Сандев и Стела вече се е превърнал в канала на Сандев, Стела и Криси. И не знам за вас, но почти винаги, когато видя дете да участва в някакъв YouTube клип, ми става някак се неудобно. И причината за това ми е, че ми е напълно ясно защо това дете е там, а именно с цел да привлече повече гледания. Нека видим част от видеята на Сандев и Стела с Криси, за да ви покажа за какво ви говоря. Здравейте, народе! Аз съм Стела, а до мен е Криси! А Сандев, както виждате, го няма, защото с Криси в следващите 24 часа ще го пранкваме! Прави ли впечатление как е изрязано това видео? Нека да го видим пак. И искам да обърнете внимание на това как всеки път преди Криси да каже нещо и след като Криси каже това нещо е изрязано. Здравейте, народе! Аз съм Стела, а до мен е Криси! А Сандев, както виждате, го няма, защото с Криси в следващите 24 часа ще го пранкваме! Не. Значи детето все още е толкова малко, че не може да се усети кога и какво трябва да каже, затова трябва постоянно да се кътва около неговите реплики. Ама иначе нека го снимаме за YouTube! И не просто да го снимаме за YouTube. Защото Криси, освен че участва в видеята на Сандев и Стела, си има и свой собствен канал! Ей, сигурен съм, че тя сама си го е направила, че тя решава какви видеа да се качват вътре и тя планира как да се снимат. И изобщо не ми се вярва този канал да е на някой друг, който просто иска да печели пари и гледания на гърба. И не го вярвам това нещо. Здравейте, народе! Аз съм Баци Сандев. Аз съм Криси. Добре, бе, виж. Той даже не я оставя да се представи първа в собствения си канал. Неговото представяне явно е по-важно от нейното. Което е много странно, нали, защото този канал е нейн. Тята мъж се представя, обаче Сандев я прекъсва с мото и трисло. Тук си само за лице. Аз съм главният герой в това видео. Аз съм Басе Сандев. Ама иначе не. Този канал си е напълно нейн и изобщо не е направен от Сандев и Стела да цоцат пари чрез нея. Не. Защото, нали, сигурен съм, че всички пари, изкарани от този канал, директно отиват в джоба на Криси. Къде другаде биха могли да отидат? Ти тук приказваш глупости, ама те 100% са питали дали е съгласна да я снимат, така че няма проблем. Да. 9 годишното със сигурност може да взима възможно най-добрите решения в живота си на този етап. Абсолютно съм съгласен с вас. Ами добре, ама най-вероятно са питали техните, те сте съгласили, така че вече няма как да има някакъв проблем. Да, защото историята на света не познава нито един случай, в който родителите на дете се възползвали от него, за да печелят пари. Не! Това кога се е случвало някога в историята на човечеството? Кога се е случвало някога в историята на човечеството? Познайте какво ще правим днес! Ами да ви кажа направо, каквото Криси пипне, аз ще го купя. За един ден. Щастлива ли си, Криси? Много. Това е второто видео в моят канал. Първото видео направи почти 400 000 гледания. Вече Криси има 40 000 абоната. Обаче само с това видео да станем 50 000 абоната в канала на Криси. Как ще стане това? Много простичко. Абонирайте се за моят канал! Между другото, ако гледате който и да е клип в YouTube, в който Криси присъства, най-вероятно ще ви направи впечатление, че никога до сега не е казвал изречение по-дълго от 5-6 думи.
И съответно, нали, преди и след него винаги е кътнато, за да я кажат какво да каже точно. Сандев и Стела се казват техните реплики и след това се обръщат към Криси и казват: ей, лапе, сега ще кажеш това! И в това, че тя не знае как да мисли, разсъждава и говори като хората, няма нищо лошо, тя е на 9. Няма 9 годишно, което да ги умее тези неща. Но не ви ли е странно дете, на което все още трябва думичка по думичка да му казваш какво и как да казва, да си има свой собствен YouTube канал? Не ви ли? Понамирства сякаш някой се възползва от нея. Има ли смисъл да отбелязвам, че въпреки че това момиченце е на 9 и има YouTube канал, видеята и не са отбелязвани, че са за деца, за да може да печели повече пари от монетизацията? Не. Има ли смисъл още да ви обяснявам какви олигофрени са всички, които трябва да спазват копа, но не го правят? Така, взимаме количка, уважаеми зрители. Не, тази по-голяма. Не, виж, ама виж по тази колко е хубава. Гледай, ела да видиш, ела. Не, Криси, виж тази колко е цветна. Не ти Аз я докоснах вече. Да, ама тая е по-маничка, по-компактна, сам не може от по-голяма. Каквото докосна ми го купуваш, така че го докосна. Значи тази количка. Вау! Аз съм напълно сигурен, че всичко, което Криси каза току-що, беше напълно натурално. А не някой преди това да я казал думичка по думичка какво точно трябва да казва и понеже е на 9 и паметта и не е силната и страна да заеква докато говори. Каквото докосна ми го купуваш, така че го докосна. Значи тази количка. Добре, Криси, сега твоята реплика ще бъде: аз докоснах тази количка. Сега трябва да дадеш пари за нея. Окей? Окей, добре. И ти си. Ами аз тая количка и аз нея докоснах. И понеже аз докосна количка, ти трябва да дадеш парите за... Аз се докоснах, ти трябва да купиш. Защото докоснах аз нея паричка, количка. Добре ли стана, чичубаца Сандев? Изглеждаше ли натурално? Както виждате до мен, бата Сандев го няма. Няма го. Ето още едно напълно натурално изречение, което може да разберете, че никой друг не е накарал да го каже просто по гладкото му изговаряне. И по това, че няма кътове след изречението и преди него. Здравейте, народе! Аз съм Баци Сандев. Аз съм Стела. Аз съм Криси! И днес ще купим цялото меню на Макдоналдс! Решихме, хора, да тестваме абсолютно цялото меню на Макдоналдс и днес ще го направим заедно с вас. Да купиш цялото меню не е ефтино, сега ще видим колко ще ни излезне след малко. Я оценете колко ще бъде скъпо. Я напишете в коментарите. Я оценете колко ще бъде скъпо. И я оценете колко ще бъде скъпо. Това става, когато не са и дадени предварителни реплики и трябва да използва собствения си 9 годишен мозък, за да си мисли изреченията. И пак, не го казвам като обида това. Няма 9 годишно, което да може да се изразява като хората. Проблемът не е, че това момиченце още не може да говори като хората, но иначе вече ще става YouTube звезда и има свой собствен YouTube канал. Толкова е насилено това нещо, толкова си личи, че не идва отвътре е мястото и не е там. И не казвам, че я карат на сила, че я заплашва там подкаста, не. Аз съм сигурен, че на нея е много готино. И аз да бях на нейно място, особено дето винаги съм обичал да снимам и да участвам в някакви работи, на мен също ще да ме е много готино. Проблемът ми е, че Сандев и Стела се възползват от детската и наивност, за да се възползват от самата нея. И това, особено от роднини, за мен поне е отвратително. И ако си мислите, че това не е достатъчно, спокойно, има още. Криси има 2 книги. Точно така. Това 9 годишно има 2 книги. Толкова много време всички наши фенове питаха и чакаха кога ще дойде нашата първа книга. Ето я и нея! Супер яка и светна! Точно като нас! В нашата първа книга ще намерите супер смешни истории от детските ни години. Толкова е забавен. Направо се насрах от смях. Направо ми е жалко, че не може да го помириште и вие. Както и супер много снимки от нашето детство, които никой от вас не е виждал, а те са направо... Те са направо страшни! И много тайни. И отново,
Аз съм абсолютно сигурен, че Криси е взела много голямо участие в създаването на тази книга. Сигурен съм, че е седнала, писала е каквото идва от сърцето и душата. Пък и дори и да не е писала, тя е размишлявала какво иска да бъде написано от нейно име. Е ходила и диктувала на Сандев и Стела дума по дума какво иска да се напише от нейно име. Изобщо не ми се вярва тя просто да присъства в името и корицата, за да може повече лапта да си купят книгата и всъщност Сандев и Стела, каквото и да са писали от нейно име, реално изобщо да не е от нейно име. Не, това не го вярвам, те никога не биха го направили, обичам Сандев и Стела! Те никога не биха използвали дете, за да трупат гледания чрез него. Не е като първото нещо, което бебето им видя след раждането, да е камерата им вместо самите тях. Готови ли сте? Тя е вече тук! Нашата нова книга! 48 часа! Сандев! Стела! Криси И майка! Този път освен Криси е включен и синът им. Супер. За миг се бях притеснил, че няма да се опитат да го монетизират и него по някакъв начин този път. И ако си мислехте, че това не е достатъчна експлоатация, спокойно! Става даже още по-зле. Както всички ние знаем, Сандев и Стела са едни много добри и прекрасни хора. Винаги биха били на среща за своите приятели, евала за което. Затова и след като откриха тази златна формула за трупане на гледания, наречена Криси, нямаше как да не я споделят с тях. Ако разгледате, ще видите, че Криси е участвала в клипове на Мъци, на Сандев и Стела, на Антилопата. И съм сигурен, че това е така просто защото те много искат да колаборират с нея, защото е много готина. Няма какво друго да е, нали? Така че готови ли сега? Ще отидеш в другата стая и ще дадем някаква задача, докато ние скрием яйцата. И след това почне да ги търсиш, окей? Да! Айде, почваме! Искам да умра. Осъзнавате ли го това нещо? И естествено и пак имаме къта преди репликата на Криси, защото някой е трябвало да й каже: ей, Криси, моля те, извикай, да, много развълнувано, за да се хайфнат малките лапета. Като ти писне, си я взимай с мен и какво ти искаш прави, само тук трябва да е изчистено всичко, окей? Чао! Така какво ли ще правят? Толкова естествена! Сигурен съм, че никой друг не е казал да каже тази реплика. Вижте, знам, че малко се повтарям в този клип, съжалявам. Но просто искам да ви покажа колко е абсурдно цялото това нещо. Не се смейте! Столфейс. Ник Покерфейс. 3, 2, 1, 0. Давай, отваряй, почва да ядеш. На мене ми се паднаха Колко е абсурдно цялото това нещо. Не се смейте! Столфейс. Ник Покерфейс. 3, 2, 1, 0. Давай, отваряй, почва да ядеш. На мене ми се паднаха някакви огнени Fireball Jawbreaker. Това, Криси, е токсичен отпадък. Това са бомбони с токсичен отпадък, слайм, мега кисели. Вижте, тя от сега е Stoneface. Ами може би защото и омръзна да я занимавате както вие, така и приятелите ви олигофрени. Кой ще е първи? Ти? Тя си иска да си е първа, добре. Криси, е тя... Колкото повече го гледам, толкова по-абсурдно ми става. Представете си да сте някого от тези хора и да използвате някакво 9 годишно, за да си трупате гледания и пари за вас си. Вместо да го оставяте да си живее детството. То даже е тъжно. Както за него, че му се налага да се занимава с вашите простоти, вместо да си живее детството. Остава, бе, брат.